Здравейте, уважаеми зрители и добре дошли на Hard Enduro Стара Загора 2025 година. Мина една година от първият ми влог в този канал. Официално мина една година от тогава, от първия кръг на Hard Enduro влоговете. Точно преди една година беше първия кръг на шампионата Стара Загора. Тази година се пада втори кръг. Точно преди една година ми беше първият влог на точно това състезание. И това е влог номер 2 на Стара Загора състезанието. Не мога да повярвам как мина една година от тогава. Погледнете ме, просто ме погледнете каква чушка съм бил преди една година. Това ми е най-гледаното видео в каналът ми. Знам си колко гледания там. Това целта на този влог ми е да мина клип от миналата година, защото този клип е много по-як и много по-готин ще бъде. Надявам се. Затова ударете шивания лайк бутон. Гоним 1000 абоната, уважаеми зрители. 1000 абоната гоним! Не знам как работи, но лайковете са по-важни от самите абонати. Пръстете шивания лайк, бе! Година от BGX. Състезанието е най-подробно обяснено онлайн в самия сайт на BGX. Но в сайта на BGX, който е сайта за шампионата, там на Стара Загора е най-подробно написано всичко, всяка една информация, която трябва. На другите кръгове половината информация ги няма и ти се чудиш какво, защо и къде ти се чудиш къде е старта, човек. На Карнаре ти не знаеш къде е старта. Ако си някакъв чужденец, детето на състезание, няма как да разбереш къде е старта. Може би няма смисъл да казвам къде отивам. И така, пристигнахме в нашия гараж. Какво ни чака тук? Нова пратка, която е Blue Tires. Мага! Blue Tires са спонсорите на днескашното видео. Или по-скоро kenduro.shop, които ми предоставиха тези гуми за състезанието. Предна гума на Plus. Да си закупите от Kenduro. Ще сложа линк в описанието за сайта. Мисля, че няма да остана с лоши впечатления от тези гуми. Затова сега ще ги сложим на ето тази бегачка тук, Ямахата, която все още няма стикери. С тези стикери това са номерата. Но вече на третото състезание ще съм официално с нови стикери навсякъде, които ще са ми спонсорите. Тук няма да пише нали, с разцветките на Шерко, но ще пише Kenduro, Алекс Калакчиев, моите спонсори, Enduro Ride и така. Имаме ръчка. Имаме съединител от FM Parts, което е доста яко. Имаме етапи за кормило. С тапите ще изглежда доста по-хубаво. Имаме кора за моя нагръдник, защото сега ще ви сложа снимка какво стана с него. Да. Благодаря на Kenduro пак за всички тези неща, но на FM Parts чакам още протектор за радиаторите. Очаквам степенки на FM Parts, протектори на задния диск и на предния диск. Цяло наистина благодаря на Kenduro Shop за помощта, която ми дават. И на Enduro Ride, естествено. Да, мисля, че приключих с рекламите. Мисля, че е време да сложа ето тези бепчета на ето това друго бепче. Нека да започваме. Колко е, бе? Той десятка ли беше? Колко беше? Чакайте, сега ще не е десятка, по-голяма. Уау, уважаеми зрители!
Сложихме гумата. В момента го се багажа да отрим. Искам само да ви покажа едно нещо. Уау! Я гледайте какво става. Кабачиев 294. Още с найлоните. Този чувал. За бутушите, които са тук. Както виждате, съм си хванал целия багаж. Веровка, каската ми е тук, бутушите са ми тук и сега слагам резервни части. Взел съм съединител, защото нищо не се знае. Тук, това са масло и мерителка. Значи, не знам къде отивам. Просто погледнете какво става. Куфар, мъничък, който буквално има 2 анцунга с 2 горнища и 2 тениски. И 3 горнища. Буквално това е целият куфар, човек. Чуй това огромно нещо. Nice. Така, хора, на бензиностанция сме. Това е Дундакиса. Кажи здрасти, Дани. Чай слава очилата. Половин час май ни остава до Стара Загора. Очила бяха моите, бяха на баба. Пристигнахме на затворената. Аз от ей аз май скачах. От ей там. Да. Тая е хуба. Дете вуп и се прескачат. Първата обиколка, знаеш какво правя? Това е първото препятствие за неделя. След това и тия гуми деца са страшно трудно предизвикателство. Малко са... така, няма значение. Но не, да се е сложили умишлено, защото знае, че се прескача. Да, луп и прескачаме той. Аз в принцип от тук май минах. От тук май най-добре. Виж хубай. Пол. От тук... Аз да, от тук минавам. Прави. От ей той. От дървото скача и тук отстрани. Аз те правя. Как бе? Как гледам пръста някаква тъмна сложена. Да, я го виж кой. Аз винаги минавам от най-външно и нали в началото най-външно и накрая го съкръщавам. Го стеснявам. Както сами един външно и изведнъж идваме така много късно. Сика. Той нали Памен го прави. Той Памен се напива, аз не знам как го прави. Той се набива някъде тук, подпира и те с крак и го вдига назад на го напил. Сега да видим камъните. Камъните се ги разместим доста по готов начин. Ули тук трябва да търсим линии. Ули е тук в ляво виждам една. Тук виждам 2 линии. Едната е от тук. И съм мина. Чай да се изпикая. Така, ето ни на нашата линия, която си избрахме. От най-вляво държим. По ето тези камъни, където се стъпвам в момента. Мисля, че линията е най-добра от тук. Минаваме това. Качваме се по тези дървета. И ето тук изсилваме мотора. Мале, Дани, ей тази гума е перфектна, брат. На хора. Тази е най-високо повдигната. Най-хубаво. Тя ли като скок бе, брат, ела да я видиш. Там у нея гуми, направили са заход. И тук е матрикса, който са направили заход направо да скочи второто. Те го правят по принцип хората от второто, някой го правят за второто. На третото обаче се получава много рядко, както те. Аз по принцип го правих на тренировки от ето това. Скачам от ето това, скачам на това и прескачаме и тия трите. На състезанието ще видим какво ще правим. Добре, тук е малко гадно. Трябва да и тук да съм. Ей, тази е най-мека. Оле, тази много ще засява на нея. Виж как скачам. А поне са направили ход хубав. Ти между другото, никога не съм го не скачал. Винаги от тук скачам, брат. То ти да го миниш е по-гадно.
скока си както миналата година. Попивката е по-висока от скока, бе, брат. Каква е тази дупка тук, бе, човек? С белите обувки сме тук. Не ги скокчетата тук. Първия, той е елементарен. И Данито го скача, представете си, щом Данито го скача. Втория е малко по-дълъг. По-гален, защото... Не знам, ама... Няма как да седи тук, да знаете. Сега на клипа ще се види как Данито проваля трака. Сега, ако този камък Данито не го беше махнал, колко падане ще? Малико! И този скок е по-гаден от другия, защото когато го скочите, трябва да набиете спирачки за воя. Така, преминахме реката успешно. Той не бия. Пак ви спасявам живота, Данито. Ако не е той, не знам какво ще да правите. Тук знаеш колко паднали хора ще има. Що те залиташ, бе? Що ти залиташ? Абе. Що залиташ? Не, бяга! И аз. Той я огледа, майната ми. Дани, че тук трябва да ги трепеш. Нали бе? Ела тук. Ела тук. Дани, в стандарт джуниора трябва да ги трепеш в неделното. Ай, стига, бе. Добре, нали ти най-кара? Значи, хора, его, това е хубав скок. Ай, що таче. Пристигнахме в хотел, уважаеми зрители. И се намирам в асансьор. В момента пътувам към Николайчо. Каза, че стаята била много спалена. Я ще ви пое. Twelve seconds later. 1 hour later. Айде бе, утре. 2 hours later. 3 weeks later. Ооо! Мой човек. Как е? Как е? Как е стаята? Отвратително. Абе, не е толкова спалено, бе. Се проветрявам от вече от един час. Човека. Ми пипа ръката. И аз не гледам, брат. Само поглеждам. Чай, не го снимам. Здравейте хора, ето го митачето. Его моят са квартирант. Его е главният герой от Кирково Бога. Спомняте ли си? Как ти бе? Какво? Бъргър. Ай, интервюта. Сега кажете какво стана. Оказа. Аре, иди бе. Аре. Ей ги моите хора. Този го е страх. Жена. Нали бе? Аз нямам. Горски пътища пак. Q Crazy Job. Дава лента Булдог. Его, какво са на Данито бе? Да, жени. Его е. Иска да е любовта ни. Мани. Вау! Снима го бе! Няма само вълчето снима. Какво правим вълче? Гледайте хора, нашето спално помещение. Вълчето ще спи на земята. Добро утро. Чувствате себе половината. Hey buddy, how's it going? И ще ходим да ядем. Нали бе? Да. Стартираме след броени минути, уважаеми зрители. Мотора, протата ще стартират. Една минута. Сеньора и сме ние. След малко стартираме. Така хора, финиширахме преди няколко часа. Не съм доволен. Мисля, че съм супер назад. Минаха много хора. Много трудно беше. Много трудно, много зор видях направо. Смихме мотора. Не е перфектен. Перфектно измит. Има още мръсни работи по него. Колкото толкова. Все пак утре ще се кара пак. Беше много трудно.
Баязор видях. Паднах на едно много гадно място. Се ударих малко в кръста. Паркираме зеровете. Къде ти е мотора, бе? Дай да го видим. Гледайте го това. Гледайте го това служа. Къде са кадири? Къде? Аре, могли. Как се слиза? Браво, е! Пак ремонт. Насочват се още трима състезатели. Ето, първият стартира. Така, това е Алекс Калакчиев. База, място. Алекс ще предприеме друга тактика. Алекс е готов. Той замина. По-рано сме хубави. След състезанието не сме се къпали и сме на заведение. Луксозно изискано, нали бе, да не? Я гледайте, качам. Става вече. Аз съм първи с хубава. Какво? Какво правите? Ти ми не ги стягали. Какви става? Ти за 3 метра. Red Bull Racing. Прибираме се към хотела. Че се те стига! Какво направи, бе? То не е... помисли, че някакво животно, брат. Към 11 часа, брат, тък му са... Ачка бакче. Тъпия вълк. Днеска загуби. Ма какво е? Аз съм много зле, аз съм много назад, аз съм 11 човек. Аз съм острак, аз карах като бабичка, бе, човек. Ден 2. Отиваме да запишем. Записали са? Ай, ходим са записали. Ти нещо затворен. Браво, Алекс!